Базелски трамвай. Идва! Не бях аз. Finally! С най-сетне. Отиваш само? Айде да не ни пропусне, бе. Приятелка, да? Къде, бе? Модерна работа, тук стълбички, ало. Реклама. В момента сме от 12-ката и за първи път виждам, че е на линия 12 линията. Не е професионално. Това е огромна рядкост. Водът е готин. Почна крещи, някакви работи там. Някой си колекционира пясък. Не се живее. Аре бе, това прозорец. И това е видеото. Хайде, чао!